А пък това е истината в живота, че ако искаш да си успешен, трябва да се целиш в високото. Ситуацията в България беше такава. Повечето клубове бяха така. Да не кажа, всичките клубове бяха така. От първия ден приех Марица като бой клуб. Никога пък не съм си представил, че започва с женското направление. Самото влизане в Шампионска лига, квалификация в Шампионска лига бяха доста трудни. Но това не ни отказа. Здравейте, приятели на волейбола и на нашата рубрика Легендата Марица. Днес наш гост е човек, чийто принос към развитието и възхода на волейболен клуб Марица е безспорен. Треньорът, който превърна отбора в доминантна сила у нас и в уважаван съперник в Европа. Иван Петков. Здравейте, господин Петков. И ви благодаря, че приехте поканата. Здравей, Злати. Преди да стигнем до... Първо да ти кажа, че малко ме разчувства така създадени такива носталгични емоции в мене за твоето представяне. Благодаря ти, че така любезно или така емоционално ме представи. Разбира се, и аз благодаря, че приехте поканата и че сте тук при нас в зала Строител. И преди да стигнем до големите победи, нека се върнем в самото начало. Как започна вашият път като треньор? Кога усетихте, че това е вашето призвание? Доста години назад, над 20 години. Сега, дали 2003-та, 2004-та, някъде тогава започна тази моя авантюра, защото в началото беше авантюра. Беше едно начинание, което, как да ти кажа, наистина скочих с интерес, но пък бяха много трудни времена. И не само в България, въобще в Марица и в България. Много трудни времена. Това, което виждаме сега, беше утопия тогава. Въобще някак си не съм си го и представил. Не, аз съм си го мечтал. Mm-hmm. Но пък до момента, както се разви клуба, как да кажа, малко е като сън. Да. Имаше ли човек, ситуация или момент, които ви насочиха към тази професия? Да, естествено. Тогава ръководител беше Стоян Гунчев, човек, който също е дал много на Марица. Човек, който така в тези години беше човек, който държеше Марица. Mm-hmm. Той така ме насочи, той ми даде шанса да започна тази професия. Пак се връщам в това време назад, че наистина някакси, пак казвам, беше ми мечта, но да си го представя в един такъв вид, наистина се сбъдна нещо, което беше трудно осъществимо, но с явно с много труд и много желание се постигна този резултат. Когато постъпихте в Марица, клубът беше амбициозен, но далеч от европейското ниво, което постигнахте по-късно. Какъв беше планът ви за развитие на отбора и какви бяха първите трудности, с които се сблъсках? Трябва да направим така една ретроспекция от началото и в момента, в който клубът започва да набира скорост. Mm-hmm. Наистина, когато започнах, аз ти казах, това въобще нещата изглеждаха по един много окаян начин, един окаян вид. Тук не трябва някой да си критикува, напротив. Ситуацията в България беше такава. Повечето клубове бяха така. Да не кажа, всичките клубове бяха така. Почти нямаше клуб, който да изглежда по по-различен начин от Марица. А Марица беше в едно положение, в което нямаше женски отбор, или по-скоро женски отбор беше изграден от девойки. Аз започнах като треньор на подрастващи първата година, след това ме направиха треньор на женски отбор. Женски отбор, пак казвам в кавички. Условията, ние започнахме в тази зала, в момента един такъв вид, в който
Аз още като влезнах, ти казах така, какво чувствам и винаги, когато влезна, така в момента да имам възможност да гледам мачове, идвам тук да гледам, нещата са много по-различни от това, което беше. Да. Но пак казвам, тогава беше 2003, сега е 2025. Нормално е живота да еволюира, нещата да се променят. Абсолютно. Амбиции. Амбиции за клуба и за себе си аз винаги съм имал. Винаги от първия ден приех Марица като мой клуб. Нека да подчертая, че пък в този момент никога, дори да съм мислил, че мога да бъда треньор, никога пък не съм си представил, че ще започна с женското направление. Да. Но пък след това стигна до убеждението, че това е по-приятно. Не по-приятното ми за мен, моите чувства. Не казвам кое е по-приятно да работиш мъже или жени. Не искам да правя такава съпоставка. Специално за мен моето усещане е, че или по-скоро пък и моето призвание е да работя с жени. До този момент, че споделих 20 и няколко години съм тренирал, съм работил само единствено с жени. Имал съм амбиции за себе си, винаги съм целял високото ниво, винаги съм целял да бъдеш високо, тъй като аз имам една такава не максима или по-скоро такова веро, което следвам. А пък и това истината в живота, че ако искаш да си успешен, трябва да се целиш в високото. Иначе другия вариант е просто си губиш времето и потъваш в една посредственост, която някак си... Аз поне не се виждам в този момент в такава ситуация. И затова винаги съм бил амбициозен, винаги съм целял да гона големите и високите резултати. А имайки предвид състоянието, в което беше Марица спрямо другите отбори в България, беше някаква химера. А пък това да си успешен, наистина трябва пък да излезеш от пределите на България, което пък имайки предвид и състоянието на женския волейбол, което беше в момента, да излезеш в чужбина, беше пък още по-голяма химера. Да. А кога усетихте, че този проект може да постигне нещо наистина голямо? Пак казвам, те нещата еволюират. С година на година нещата еволюираха. Ние пък имахме тази амбиция, тази и късмет до някъде, всяка една година отбора да е по-добре и по-добре. Да надграждате, да. Да се надгражда. Постепенно в отбора започнаха да се появяват и спонсори, лица като Даскалов, след това се появи вече си известни на всички. Така човек, който подкрепи тази идея и разви с идеи, естествено с финансова подкрепа Динков. Да. Естествено първо без единия, после без другия, тези неща бяха невъзможни. Последствие се появиха годините и други хора. Последваха години, които до днес се смятат за златни в историята на клуба. Титли, купи, стабилна доминация в България. Каква според вас беше рецептата за този успех? Пак се връщам, това всичко е етап. Всичко си вървеше някакси по график, който ние наистина чертаехме нещо, което бяхме и на такава възраст, където можехме да си планираме за 5 години напред. Някакъв план, който да следваме след това още 5 години. А наистина беше така. Да. И наистина го следвахме, наистина го изпълнихме. Това е самата истина. Да влезем в Европа беше шанса, в който да промениме ситуацията и в българския волейбол, не само в Марица. Женски волейбол говоря. Сега, че Марица е фактор и Марица е някакво явление в женския волейбол в момента, много хора искат да затворят очите и да го омалважат и да не му дадат значимото, но мога да изтъкна 1 милион факти, 1 милион причини, това да е истина и това е истината. Може би сега в момента на този подкаст трябва да говорим така неща, които са явно точно свързани с Марица и по-позитивни, а не да критикуваме, тъй като ако изтъкне някои причини, които някои ги отхвърлят, ще влеза в една ситуация на критика, пък аз съм така и известен това, че в момента никога не съм критикувал някого.
Но връщам се на въпроса за как да кажем, за самото развитие на Марица в Европа. Беше един естествен процес на нашата работа, да влезем в Европа. Да, в началото беше много трудно. В началото имаше години, когато сме впадали от кипърски отбор. Сме играли, тогава мисля, че вече беше Challenge Cup и отпаднахме от първи кръг от кипърски отбор. Но това не ни отказа. Ние продължихме да еволюираме, продължихме да надграждаме и в амбициите си, и в представянето. Най-вероятно ти искаш да ме върнеш в момента, когато влезнахме в Шампионска лига. Абсолютно, да. Това беше следващия ми въпрос. Това е нещо, което трябва да го усетиш. Това е тръпка. Тръпка, която, пак казвам, ние в този момент Шампионска лига беше турнир с малко по-сгъстен формат, с по-ограничени отбори. И самото влизане в Шампионска лига, квалификацията в Шампионска лига бяха доста трудни. А и тогава участваха и руските отбори, което допълнително така осложняваше нещата и наистина ситото да влезеш в Шампионска лига беше доста сериозно. И факта, че играехме с вице-шампиона на Русия. Да, руското първенство е едно от най-силните в света. Да. И като качество, а пък качеството определя финансите. Или пък финансите определят качеството, както искаш го разбирате. Отбор, който е наистина богат, до някъде ни помогна факта. Имахме късмет, че пък все пак не беше от грандовете, които сме свикнали да бъдат в руското първенство, като Казан, Москва, Калининград, и сега в момента скоро се появи Калининград, но преди това е Екатеринбург, на Карпол. И имахме отбор, който пък нямаше и тази история. Да, амбиции, пари, добри стезатели, пък нямаше история. И се получиха едни много така знаменити мачове, които се помнят и дълго време ще се помнят. Да, емоцията беше неописуема. Просто емоцията, която изпитахме след последната точка в Русия, избягам Красноярск, извинявам се, защото за миг ми избегна града, ми обягна, беше фантастично. Това е нещо, което как да ти кажа, пак се повтарям, трябва да го преживееш, за да усетиш до този момент. Тази емоция, еуфорията след това беше наистина неописуема, но пък наистина вече самото преживяване Шампионска лига е турнир, който е фантастичен. Аз затова винаги казвам и така, с ръководителите, които са в Марица, винаги казвам, че Марица трябва да участва в Шампионска лига. Разликата между другите турнири и Шампионска лига е огромна. И усещането, нивото, комуникацията с отборите, с треньори, с състезатели, въобще е несравнима. Организация е на съвсем различно ниво. Имах възможността миналата година от доста години да играя втория по сила турнир на СЕФ. Разликата е огромна. И като ниво, и като организация въобще. И затова казвам, че да се върна пак на въпроса, че усещането и след това, след като влезнахме в Шампионска лига, пък наистина ни беше много, много трудно. Първите 1-2 години бяха доста трудни, доста се борихме така за първа победа, за историческа победа. Всичко, което направихме, пък ние, когато започва проекта Марица, то пък всичко излезна, че е историческо, да ти кажа. Да. И като шампиони, и като купи, и като евротурнири, и като победи. Така всичко беше историческо, всичко беше така за първи път. Имахме този късмет ние да бъдем първите в това отношение. Как мотивирахте отбора да повярва, че може да се противопостави на такива силни съперници? Ти визираш в момента влизането в Шампионска лига или след това?
Визирам като цяло участието ви в европейската сцена. Сега да мотивираш отбор да излезе да играе срещу такъв банк или срещу грандовете Екатеринбург, Динамо Москва. То някак си не е необходимо. По-скоро в първите години имахме така един до някаква степен и нормален респект, който показахме към противника. Аз мисля, че на моменти този респект, който показахме, не ни даваше и шанс да спечелиме първа победа, тъй като имаше мачове, които ги играехме доста добре. Но залата. Ние пълнихме това залата, нали, винаги беше пълна. То беше, как да ти кажа, този момент беше така съчетани с факта в откриването на Кубодрума, зала, която ни дава шанс да играем в Пловдив, която да имаме лице пред Европа, която не са дава една друга визия на продукта. Да, с голям капацитет. Естествено. И доста пъти тази зала е била почти пълна. Което за женски волейбол клубен в България беше така доста немислимо. Но пък успяхме да го направим. И това до някаква степен още самата атмосфера пък и стимулираше отбора да играе над това, което има като капацитет. Да. И безспорно, едно от най-големите постижения е класирането на отбора в групите на Шампионската лига. Кой е най-силният ви спомен от тези европейски битки? Пак казах, първо започнахме с момента на матча с Красноярск, който влезахме за първи път в Шампионска лига. Това беше факт, това беше матча, който така, нали, да не се връщам преди това, остави така силно отпечатък в моето съзнанието на всички. След това първата победа, след това това да се конкурираш вече с следващите години с по-изявените европейски отбори, наистина да се бориш с тях. И естествено накрая, преди аз да тръгна да си тръгна от Марица, беше последната година, победите срещу Москва в Москва, срещу Екатеринбург, Кан. Мисля, че беше в нашата група Кан, който нищо общо с тази годишния Кан. Или в последните години Кан, отбор, който всички знаем историята на Кан, фактор в европейския волейбол. Това бяха такива победи, които да победиш Динамо Москва. Динамо Москва е най-еродираният женски клубен отбор в историята. Тук не говорим, нали, от Шампионска лига, всички знаем, че е Вакъл банк, но в Вакъл банк и мисля, че и Бергамо беше другия. И тук говорим глобално в историите назад, когато турнира беше Купа на шампионите. Това е Динамо Москва от годините, когато беше и СССР. Това е един исторически клуб, който ти да го победиш в Москва. Това е нещо невероятно. Това е усещането. Дори не в момента. Усещането беше топ. Да. Ние имаме в момента Марица има състезател, който е играл в този матч. Може и не да я попитате. Жана. Жана Тодорова, да. Да, Жана Тодорова. Може не така да издадете този въпрос. Усещането в тази година, какво беше в самия отбор, самия клуб. Това беше един година, която изпитвахме голяма гордост, че вече не само гордост подплатена със самочувствие. Ние допреди това сме изпитвали гордост, нали, че сме правили победи, че сме влезнали в Шампионска лига. Нали, това всичко, което говорихме до момента, но в момента вече имахме и самочувствие, че правим един така висококачествен продукт. И то наистина основно с състезатели, които бяха българки. Да. В този момент мисля, че ние имахме и накрая да останахме, мисля, че само с една чужденка в този момент. И това са другите такива незабравими моменти, които така остават в моето съзнание.